Сега е време да минем към съществената част. Както винаги имам бутилка вода. Нагласям си таймера на 20 секунди работа, 10 секунди почивка, понеже това е табата. Отново обяснявам. 20 секунди работим, 10 секунди почиваме. Правим 4 упражнения по 2 пъти за общо време от 4 минути. Това нещо го повтаряме 2 пъти. Това ще бъде нашата интензивна табата част от тренировката, след което ще завършим с упражнения, които наистина ще ни западат коремната преса. И сега нека започваме. Готови? Започваме с Mountain Climbers, след това правим ножици на земята. Последното упражнение ще бъде десен лакът към ляво коляно, след това сменяме ляво коляно към десен лакът, за да може да активираме и дясната и лявата част на корема. Прилавък сте готови да започваме директно. 3, 2, 1, работа Mountain Climbers. 20 секунди. Това е високо интензивна тренировка, не си пестим силите, търси максимален интензитет. 4, 3, 2, 1, смяна. Следващото упражнение, ножици. Лягаме по гръб, краката са изпънати, ръцете са под таза и започваме. Това упражнение, което натоварва долната част на коремната преса, никой друго не може да натовари по този начин. Отново краката са изпънати в коляното. Краката не докосват земята. Следващото упражнение. Оставаме същата поза. Само че качваме десния крак върху левия. Слагаме дясната ръка под таза и коляно към лакът. Пет секунди остават. Лакътът трябва да докосне коляното. И смяна. Той за работа. Ръката под таза. Другата за врата и... Забележете колко високо държи интензивността на самото упражнение. Пет секунди остава до работа. Директно минаваме към Mountain Climbers. 20 секунди. Висока интензивност. Коляно към противоположния лакът. Yes, baby! Успяваме! Смяна. Ръцете под таза. Отново краката изпънати и не докосват земята, докато не свърши упражнението. Този момент мога да усетя долната част на корема. Изгаря. Работа, висок интензитет. Добре. Дясно коляно, ляв лакът. Готови за работа. Пет секунди остават. Държим темпо. И смяна. Последно упражнение, минута почивка. Готови. Работа.
миналата почивка. В момента на почивката може да използваме да разтегнем коремната преса. Лягаме с пълна тялото максимално нагоре. Подготвяме се. Остават 30 секунди и започваме същата серия. Mountain Climbers, ножици, десен лакът към ляво коляно, ляв лакът към дясно коляно. Това цялото нещо го правим два пъти. Извършваме с интензивната част и започваме с подготвителната част с корема. Готови, време и работа Mountain Climbers. Колкото по-нагоре качваме коляното, толкова по-силно активираме корема. Пет секунди остават. Веднага смяна. Пет, четири, три, две, едно и работа. Важно нещо, когато не удряме краката, това означава, че спираме тежестта на крака с коремната преса. Когато докоснем крака, ние убиваме цялата инерция и губим голяма част от тренировката. Готови. Качваме десния крак горе, ръката под таза. И ляв лакът към дясно коляно. Не забравяме да дишаме. Изключително, изключително важна част. Три, две, едно, смяна. Слагаме ръката под таза. Приготвяме се. И работа. Но смяна последен рунд. Който казва, че плочките са направени в кухнята, е наполовина прав. Тук правим 50% от работата. Готови? Последно! Десет секунди остават. Високо темпо. Тук си проличи кой иска да има плочки и после корем и кой иска да се почива. Смяна, три упражнения още. Аз съм с вас. Let's do this. Ръце под таза, ръката изпънати и работа. Дишаме. Горе, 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 темпо, темпо, държим, не спираме, смяна, последни две упражнения и свършваме с интензивната част, затова даваме колкото можем, тук се правят шампионите. Трябва да заслужим това, което искаме да имаме като тяло, както и всяко едно нещо в живота. Тук е момента да покажем дали наистина искаме да сме здрави или просто не се иска. Много хора казват, че искат нещо, но рядко го правят. Затова, че тук е момента да се откаже. Време, работа. Секунди остават горе. И сме готови с интензивната част.
изключително добро представяне. Знам, че го направи с голямо сърце. Аз съм с теб.